Разбира се, има нужда от дебат по темата и да се чуят повече аргументи. Знам, че промените в закона предстоят, в парламента ще се случат и съответните дебати. Логиката е елементарна, тя казва, че един човек, който може да извършил и най-тежкото наказание и да бъде получил и най-тежкото наказание да е получил на база на най-тежкото престъпление, той би могъл след това да получи шанс да се поправи с поведението си, да докаже, че е преосмислил позицията си и с хода на времето да получи една по-снисходителна присъда. Но разбира се, отново казвам, за мен е много важно в нашата държава нещата да се случват не защото един или двама са ги пожелали, а защото обществото и институциите заедно са обединили и са намерили правилното решение. Да разбираме ли, че вашето мнение все пак е в подкрепа? Президентът като крайната институция в държавата е длъжен да изчака дебатите, за да може да чуеме най-доброто от тях. Не искам да предопределям една толкова важна тема, но искам да дам шанс и платформа на много гласове да бъдат чути, на много аргументи и оттам нататък да се вземе решение. Има логика, но трябва много хора да намерят правилното решение. Още е рано президента да се произнесе по тази тема. Има предложение, сега предстоя много важна част от процедурата. Дебати, аргументи, след това ще се произнеса. Това, което чуваме, не сте против. Аз в момента се въздържам от позиция, не съм за, не съм против. Ще изчакам. Като президент ще потвърдя позицията, която имах като кандидат президент. Тогава излязах пред целия български народ и казах, че за мен не е необходимо и ако аз бъда избран като президент, няма да искам поправки в Конституцията. Считам, че тя работи добре, тя е балансирана и защитава интересите на всички институции в държавата. Затова не държа и не бих повдигнал подобен дебат.